Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Премиер, господа министри, дами и господа народни представители, уважаеми господин Цонев! Ами по една и съща хронология вървим. Тя няма как да е различна, защото това е хронологията. Само че вие тълкувате по различен начин от един момент нататък. Все едно аз сега, ако кажа, че ще кажа нещо тайно и моля да се закрие заседанието и трябва да го закрием веднага. Нали? Това казвате вие. Има ясно разписано, гласувано, открито заседание. След това вие питате, ще има ли там? Да, ще има, но то ще бъде и следващото заседание. Утре, други ден. Закрито, не може веднага. Защо искате, като е дошла госпожа Генчовска и в един ден всичко да я попитате? И за тайните, и за нетайните. Така, не, не. Искането е друго. Изслушване на министъра на външните работи, госпожа Генчовска. Нито има за паметни записки, нито има за тайните неща. Нищо няма. Това, че някой знае, друг въпрос. Това, че някой е информиран, е друг въпрос. С кой ще се коалирате? Разбира се, господин Цонев, че е ваша работа. И БСП е последната партия, която ще ви определи вие с кой да се коалирате. Вие това го знаете най-добре от всички партии в политическият живот 30 години. Винаги знаете кога, с кого. Даже и с нас, мисля, че ви е било едно от най-успешните управления. Но това вече оценяват избирателите. Господин Дилов, много сте загрижени и вие за избирателите на ИТН. Аз очаквах нещо за ГЕРБ да кажете, за избирателите на ГЕРБ. То на вас вече няма значение, важното да има подкрепа. Но защо толкова сте се загрижили за избирателите на Има такъв народ? Аз не съм загрижен, аз задавам въпрос, който тъй като вероятно след тези дебати, тази седмица и другата и последващата, предстоят избори. Евентуално. И избирателите трябва да знаят, като отидат да гласуват за господин Костадинов, да знаят, че ще получат нещо друго. Като отидат да гласуват за, примерно, Има такъв народ, защото виждам господин Балабанов след мене, дам възможност да ползвате лично обяснение, да знаят, че ще получат ГЕРБ и евентуално подкрепата на ДПС, както те знаят. Тоест, тия неща трябва да са ясни, защото когато казвате, че се е събрало несъбираемото, вие събрахте несъбираемото. Вие събрахте крайните колеги, които стоят вдясно, с крайните, които стоят вляво. С всички тези, които бяха на площада, ги събрахте, за да сменят модела на Борисов. Не на вас. От вас има много честни и почтенни хора. И вие го знаете, и аз съм го казвал. Модела, който наложи Борисов. Това събра и това направи обединението, невъзможното обединение на ляво и дясно. Мислил ли се някога Христо Иванов или генерал Атанасов, че ще стои на една маса с Корнелия Нинова? А, мислите ли си го? Обаче целта, това да бъде променено, това мафиотско управление, тази политика 13 години на мачкане на българите, тази политика на мачкане на държавата, трябваше да бъде сложен край. И този край става с обединение. Ако сега в момента виждате такава заплаха, обединете се, съберете се. Но важното е българите да знаят срещу какво се обединявате и срещу какво се събирате заедно. Бъдете честни с българските избиратели. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Свиленски.